Продължаваме с Рози, но... Специално за Белозем, за дядото! Vamos a dar todo, ya está. Yeah.
já, ó. Tudo bem, dos inimigos, mas só.
Ваши! Оригинальны сте! Много за внимание! И още пари пристигат от славата! Хорото роди се вето да продължава! Пристигнал от Катарака, от Корката. Две глаза за Слака.
више бега. Нека звала Славка да повиде хорото. Patrone!
Chico, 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 chico,
Așa de marico! Samo Răsuscu!
само само да германката. Така. Ази Германия! Originalmente!
момчета, продължаваме ли с хората? Хоро? Хоро. Да продължавам ли, Романо, хоро сине? Не знам, какво ще кажа. Çalıyor, oynayın be, Michael.
Рашковски ромни, 20, 30, 40, 50, двойна зърна. Подбалината му на казаля ригата, няма да повтарям. Повтарям ли на жена Савова? Жена на полковните! Диджей, Мухамети! И още една пара фестива в Диджей Стани! Специално за Радо да продължава! И да ми е сладко, да и да видя колко те била. Само ти си малко, а така най-малко надясно. Тази вечер умра, няма всички на крака. Oh,
Si pena? 20? 30? Sunt mers la pena? Aici! Uau, n-aș tu! Părinte, 20, 30, 50? Pișos, 50 ne-o! Conjurați, muncetă! Ce? O gădiți, 50 ne-o! Gădiți, toate tu jumătate! Dai, muncetă, viste!
Duško Pajsi, Omamras, Tisio, budete živi zdravi Romanom. Neka od nas kada mu vani do poruč. Ajde da skada. A od tebe daje, vas taču mi den daje, vas taču mi den daje, eder lezi. Ješane Daskara, Ješane Patron. Tamo ata. Amaro Vakas, Tisilo, Vasilis, Vajsi, Omar Košov, Sušte Vajsi. Bete ti šir izdravim, mučeta. Почета, продължаваме с Каракас. Списал за Милозем. Айде по... Само за негата от Елодин. Нека да бъде хорото. Sen sen
си за заряването. Ако не, големия дар почваме. Мъжката и женската. Я ще ви живте. Дай, чак, чак. И още по-три спустима от Гистебиката. И сега да продължава жив хаке. Айде оригинално. Чао! 30 лева! Съм е за како! Шипка на барабани! Айо се не! Дай! Ча! Ча! Осалис, 20, 40, Сомезо, брат, Яшаран, и Пиди с малката, и Тарикатка, Показанери, Нимане, и още пари пристоята Осалис, и трябва да продължава Яшаран. Специално за малко семейство и за цялата компания, Айде оригинално! Тото изтурали вечерята! Няма ми време, Романа! Живи и здрави сте! Саме Гирал, Бешко! Амаралес! 20 лева! Саме са како! Добре, живи и здрави! Проведна оркестра! Олипчос! 50 лева! Биби! Нащата продължава! 80! Я ще рано продължавам, момчета! Специално Дарьовски! Ало, диджей! Синан и Неми Гили!
Delen de vas a stipe, delen de vas a stipe,
familia, si tú no domeste, pues si sorale, o así si neste, que va a ser mano singe, quiere la bachipe. Mancetta, rico. Pačos, 20 ljom. To je tu želanje. Rozino, specijalno Todorovski. Talovski, Čavotrovski. Imane, i još ti 5 točki. Tara Todorovs, ti će vada predložava. Prošavlje Todorov. Емитка! Ринански равни 30! Емитка също 30! Синан, лека момчето! Ne, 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 ne
Ispuni ti nekaj časa, ki će da prožemo manjki. Продължаваме и Яшаран. И чакаме всеки хора, защото нямаме време на мала. Ale zdrave i da nije slatko.
ta, majko, osu ti da. Една хубава ротничка, бабата подарява. Продължава. 120, 140, 160, 180, 200 лева. Живи, здрави да сте! Мълчета, продължаваме с Каракас. Обенджис продължава. Стане Обенджис.
Дадиче. Чакаме следващи. Исака. Именичката подарява на малото семейство детско сумчета, със здраве да ги използва. От сумата, а златни обиси. Колко грама? 2 грама и половина. Това също ще полнаке. Добре. Живи, здравето сте. Със здраве ти ги използвам. От сумата 50. Сумингера. Яшаран. Показай, ригато, е, няма да повторя на мната витина, ни казва. Яшаран, хубие! Ей! Социалната компания, разбира се. И още поздрави от Дизелниката! Тичара продължава си разпичава Англия! Желанието. Пара би се! От Кино Патрона! Тижаря продължава! Ръжки поздрави от Кино Sister, never.
чакаме следващи. Шокус! Ачвар Джонтров, Шокус! 20 лева! Джими! Арио Джими! Липчо Патрона! 10, 20, 30! На Софи Маринова и Гили! Жив и здрав да си, Ваня!
още 5 шотки тарганчо и сега да продължавам с Ипановска. Внимание! И още по-зрите си на 30 вията и сега да продължавам. Обратно! Няма мощния! Социалната компания и най-вече със стандарта на Освичано. Айде оригинално! Внимание, и още по-зле починам от 30 лета! Внимание, и още 5 точки! Тарористи от Билозон! И сега да продължаваме ниски! Казански 200, 210, 220, 240, 260, 270, 300. Я шаме мен ние. Какво беше шипка ли? Не, не. Значи се продължава, така ли? И със цялата компания на Бодошанка чека. 300 лена по-мени за тука. И така, продължаваме бамбуче с зърната. Сетя, 50, 70, 90, 100. Който желание? Плюс, минус, колеги. За Германия! Yeah.
energija. Să vă să fere. Dă părdușa chicica. Живи, здрави, дости! Казая, ребята, како? Братят на 10 бигта. 20. 40. 50. Кабазу Рама Яко. Să-mi fie omlet.
Srbija zdrav, svi seljo, čaj živci zdrav. Нека да е жив и здрав! Гуси зорали, олази си гне. И така продължаваме с Яшаран. Зима на шенге, кере на лаши бе. Е, кани леге, кере на кани ми бе. Специално за шамбосите! Ти трябва да продължа! Идва още горашки послови от Диджи Гебите специално за ново семейство и за цялата компания, разбира се! И още продължи сигнал! Специално за шамбосите! Ти трябва да продължа! Сестрата на Деси Бирката. 50. 150. Той комплетия. Със здраве да ги носи. Послупчус. 30 дола. Да е жив и здрав. Най-новия кичек. Специално за патронката, шега на топливите. Яша ми коше. И още по-прити си на Дизе Бейката. И тя не продължа за компанията. Специално за шамбазите. Oh!
Чужала продолжа. Чакаме следващия. Времето е късно. Куда скоро? Ари Дарас. Филице. Туна шара кесвам бе. Сто. Сове са, брат. Добре, брат. Късъбес. 30-я, подрана малко смесо, да е жив и здрав. Качамак, сузорна, мълчета. Докторе, докторе! И още 10 точки, Тарко Шагачкало, и да не продължава. Внимание, и още 5 точки, Тарко Шагачкало, и да не продължава. Зурна, колеги! Уганчоско, момчета! Уганчоско! И още поздрави по сина от Инсегинката! И че да продължа за компанията! И за двете стъки на Розна! И сега за шампанците! Да продължавайте сега! Диджей Атомик, Познамо! Айде, перушница, яко! Диджей Атомик, Познамо! И за вторият тъж, когато се взема за цялата!
за Горбо Перкос. Чичана продължава Баска Руски. Чакаме следващи. Бащата на Диси Бикто. 20. 30. 50. 60. 70. 80. Зорнайкичек. Костумчи. Със здраве да го използвам. Специално за джамбанците. Ръка с тези си вихта. Валя, в филице. Деса. Съжалявам, сестра. Това е Каско Кичеки, колеги. Това е Каско Кичеки. Yes!
Stenno si ne acquario. Che tu c'avrai, becchera? Adesso non pensiamo così che i braiti, già. E noi vedi da lei morte e speaker. Я шау шикер по диджи фибра в раз. Вот тут дали на тренаде, заптанем фото. Я шау, я шау. Я шау. Живи звайте се. По диджи фибра в раз, ты не зашеме фото, как дитата. Кто в раз? Ами. Аде да бъде джава, само да. Привозе, я шау девозе, маргинала. Че? Сията! И че да продължава!
Вашите позиви пасират Карабешкас и жаля продължа за компанията. Я шаля за Дежи. Има ли? И още 5 точки Карал Синеш. Купори Петрина. И още първи за Карал Стенгис. И жаля продължа за компанията. И още първи Петрина Карабешкас. И жаля продължа. Специалното шутки е за Кофа. Разбрахте ли, момчета?
Сега ще влим на Рико без Мазарати. Thank you.
Zdravim špikere. Numere 8, brat. Гилио пралаки. Само с акер мангеса и гили мангеса, за да моето му каст ки опралак. Ай, ек спомени, аменда. Ва. Аменда се аз спомени. Ек гили сбирен от хога му гилянга. Ва. Ва. Са и гилито гезма. Са и по мангеса, са и сета геста е по-любимо нещо по кял... Ме Каракас. Каракас. Добре. Значи, калю, вакът и тъкера лъст, като хова правотки, Каракас и гилито. Айде.